Хотер Мадо 220 литра. Модела е Мадо Супра 220 SL. Ето електронния дисплей. Напълно автоматизиран процес на работа. Снимаме машината така както пристига и тепърва ще започва цялостно заводско обновяване по машината, автоматично изпразване, автоматично пълнене с количка тип Ласка 200 литра. Казахме, че ни е 220 литра. Ножовата глава. И съответно вкараме машината за цялостно разглобяване и заводско обновяване и запитване към оригиналните части на самата машина за закупуване.